Защото тръгна както всяка година се тръгва. С Лудогорец напред и вече другите отборите. Те се ка Левски тази година. Кое? Ще са две? Айде, стига. Две ли са? Две ли са? Хубаво сега, прекаляваш. Няма. Прекаляваш в момента. Добре. Не дребнал, дали се дребнал като фен от сектор Б? Но защо? Защо така? Защото ясно за кое. Посочвам фактите, че са две. Те са две, ма ясно за което. Другото са преслени хора, които са присвоили там емблемата. Те не се присвоиха, че са... Ако аз трябва да говоря по това, че почвам. Че се присвоиха и стадион даже. Не съм в... Кой е присвоил, кой не е присвоил, съм си... Това си е друга тема. Стадион е даден редовно. Добре, нека да оставим думата на госта. Ти започна с думата. Ти започна с думата. И исках просто да се уточни кое. Е ясно кое. То другото в момента там е един печално известен шеф от Бургас. Както да айде да не го... Къде е? Балаков. Така нареченото друго ЦСКА. Както да е? Ясно. Няма представа. Аз по принцип съм лескар, но не чак такъв. Бях лескар на времето, като малък помня, като хореха да по стадионите. Тук съм по 6-та на Аспо Сирак, Обой Михайлов и другите. Сега вече на кой да вземеш на това?